Здравейте, банда! Надявам се, че ви хващам в много прекрасно и много усмихнато настроение. С нощи в уебинара бяхме при Васко Антов, един изключително голям специалист. Даде супер много стойност на всички наши последователи, за което огромно благодаря на всички, които са гледали. Вярвам, че сте успяли да си вземете максимално много стойности. Буквално днеска вече прилагате нещата, дали чисто в обяснение на това какво се случва с автомобилите на клиентите, или пък на практика сте успяли да вземете някакви неща, които вече са полезни, вече влизат в полза. Лично аз също успях да науча някои неща, които не знаех. Успях да видя някои неща, как се случват чисто от другата страна, от страната на това да е конкретната дюза или пък помпа на стенд, да видя как точно се получава процеса по износването. Знаете, вебинара беше на тема горивни системи. Една тема, която е доста често засягана. Но причината за днешния лайф е по-скоро въпросите, които имахте след вчерашния формат. Формата, в който обяснявах какво са филтрите на картена вентилация, напомнях, че те се сменяват, че са консумативи и така нататък. Много от вас след това задаваха въпрос на лично съобщение, как всъщност може да се чекне един такъв филтър. Реших вместо да отговарям на всеки един по-отделно, да направя един полезен видеоформат, в който точно една бърза лесна стъпка с отварянето на капака на автомобила може да чекнете какво точно се случва в системата, без да е нужно каквото и да е разглобяване. В момента сме с едно двойката FSI и ще обърнем да видим точно какво може да видите. Както знаете, на двойка и на 1.8 TFSI филтъра се намира в горната част. Представлява ето това нещо. Какво може да направите? Виждаме една връзка между филтъра и колектора. Такива връзки винаги има някъде между въздушните пътища и самия филтър. Без значение дали той е вграден, без значение дали е външен филтъра като тук. Това, което може да направите и отнема не повече от една минута, е буквално бързата връзка да я извадите от филтъра и да видите, бъркайки вътре, имаме ли пресно масло. Тук трябва да има масени пари, но не и течно масло, което съответно да влиза пък в колектора и да се изгаря в мотора. Това нещо не трябва да се случва под никаква форма. Виждаме, едната страна отива към нашия колектор, другата страна пък отива към, отзад излиза и отива към въздушните пътища, т.е. към потока на преминаващ след въздушния филтър. Така че в тъмън в две точки може да се гори масло в мотора. Това е нещо, което е изключително лесно и бързо да се направи, да се види, да се чекне буквално при прегледа на автомобила. Дори е по-бързо от това да си провериш маслото. Така че стига оправдания, няма място и време за това да се оправдаваме и да казваме: еми също не знам, че това е филтър за картена вентилация, по-лесно ми е да сваля турбината, по-лесно ми е да продам на клиента идеята, че трябва да си ремонтира главата, да си смени гумичките на клапаните и от това харчи неговия мотор, масло и така нататък. Истината е, че съвременните мотори, както казахме и вчера, имат въпросните филтри за картена вентилация. Напомням, че на повечето съвременни мотори филтъра е консуматив и той сменя на интервал от 80 000 км. Не е нещо, което е мега скъпо, не е нещо, което ще събори клиента. Много хора виждам, че имат ограничаващо вярване, как да обяснат на клиента, че всъщност това е филтър и се сменя. Истината е, че
вие сте хората, които обучават клиентите. Клиентите идват при вас и те не знаят какво трябва да направят към конкретния автомобил. Затова единственото нещо, което мога да ви препоръчам, е постоянно и непрекъснато вдигайте вашите умения, вдигайте личните си знанията, заради които клиентите ви се доверяват, знанията на онзи експерт, който наистина сте във вашите очи. Защото колкото и да заблуждавате останалите, колкото и да си мислите, че наистина сте експерт, че сте нещо, което клиента не можете да намери на друго място, истината е, че когато останете вечерно време сами със себе си, всъщност не може да излъжете най-важният човек, а именно самите вас. Така че горещо ви препоръчвам, търсете начини, по които постоянно да вдигате вашето ниво, вашата експертиза.